Добре дошли в демонстрация на услугата за електронно упълномощаване на Евротръст. В това демо ще покажем в реално време как един клиент може да упълномощи с няколко клика желано от него лице чрез електронно пълномощно с правната стойност на писмено, директно от мобилния си телефон. Процесът на упълномощаване започва в специален уеб-портал e-Notary. Ако потребителят вече има регистрация в Евротръст, всичко, което трябва да направи, за да влезе в своя e-Notary акаунт, е да въведе своя телефонен номер и да одобри влизането през мобилното приложение на Евротръст. Нека създадем ново електронно пълномощно. Първо, потребителят трябва да избере дали желае да издаде пълномощното като физическо лице или като представител на юридическо лице. След това, потребителят избира от списък доверяващите се страни, спрямо които се извършва упълномощаването, действията, които пълномощникът ще извършва пред доверяващата се страна, както и срокът на пълномощното. Накрая потребителят трябва да попълни личните данни на пълномощника. За идентификация на пълномощника, потребителят може да избира между ЕГН, телефонен номер или ИИК, ако пълномощникът е юридическо лице. След това потребителят може да прегледа електронното пълномощно и да го изпрати за подпис. Ако пълномощникът вече има регистрация в Евротръст, ще получи заявка за идентификация. След успешно идентифициране на пълномощника, потребителят ще бъде насочен да подпише пълномощното от своя страна. След това, пълномощното се изпраща на пълномощника, който може да го прегледа и подпише с квалифициран подпис само с един клик в приложението Евротръст. В своя профил потребителят може да види всички електронни пълномощни, в които участва, както като упълномощител, така и като пълномощник. Всяко едно от тях може да бъде свалено като PDF файл или като QR код за проверка на валидността. Вписването на пълномощното в регистъра е автоматизирано, а оттеглянето на упълномощаването може да се извърши по всяко време.